закона. И въпреки това, политическата класа се прави, че този референдум не се е случил. Как по-ясно да ги обясня на вас? Да види по... Не ми ли виждате, дойдох тук като гражданин, си търся правата. Какво да предприема, да влезна вътре в парламента? Ето седа тук и казвам, че това е несправедливо. Как носи години, аз го напомням за ергенския данък. Стига с това. Трябва да има и комичен. Какво слушаме? Какво? Колкото също стоите тук? Колкото работят вътре в парламент. Те приключиха. Иначе изчакам малко, ще видя дали ще дойдат хора и така. Вие се кефите на това, че... Не, не се кефа. Ако имате желание да протестирате, защо не върли в началото, когато в 11 часа, защото заседанието на заседателите... Като гражданин имам право да реша кога да дойда и какво да направя и къде да стоя. Аз съм свободен. Така че вие няма да ми определяте къде и кога да идвам. Понеже ме питате, аз ви отговарям, ако имате... Добре, очевидно ние ще изчакаме да видим какво ще предприемете сега. Ще стоите тук, от тази страна на парламента, от другата. Колеги, имате ли други въпроси? Аз не съм дошъл да давам интервю, имам си медийно пространство, в което да се изявявам. Не съм дошъл да давам интервю и ясно ви казах какво правя и то го правя пред очите на всички от година и кусо, от момента в който се инициира този референдум. Всичко е толкова ясно и толкова несправедливо. Ако на вас като граждани не ви интересува това, мен не ви стига бе. Наистина ли? Радвам се да ви видя. Добре дошла. Здравейте. Така, ако може да кажете две изречения, защо сте тук отново заради референдума? Разбира се, защото изчерпах всички законови средства, за да може този референдум гласуван от 2 милиона и половина души да бъде прият от Народното събрание. С това благодаря, колеги, аз съм тук, така че ако искате нещо друго да ме питате, ще ме намерите. А, да,